И здравейте хора, днеска ще видите моето куче, на как ми ден. И аз казвам Божидар, преди да започнем да лайкнете това видео, да стигнем 1000 субскрайбера. И така, сега ще ви кажа за нашето куче Зевс, който е днес овчарка. Виж колко е глези, нали Зевс? Зевчо, Джорджко. Да, виж камерата, виж камерата. Понякога и така прави, когато го доставя. Иска. Да, и когато видяхте шорт видеото, нещо се обърка. И да. И така, май утре ще го разхождам. Виж колко е сладък. Нали, Зевс. Всичко си има. И така, много добро кучето. И аз само видих цимето тук, колко ще може. Оп. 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 Какво бе, Зевс? Какво? И довиждане хора. До утре.